Благотворителна организация в помощ на нуждащи се кюстендилци се обособи в областния град. Първите хора, на които ще се окаже съдействие, са Иван и Блага Сгуровски от село Сокошница. Тяхната къща изгоря на 27 май, когато при силна буря мълния удря електрически стълб и за секунди пламва цялата къща, а огънят бързо се разраства. Изгарят 50 ярета, 30 кокошки и патици, 4 кучета и много зимнина. За щастие семейството излиза от къщата минути преди мълнията да я запали, но прибирайки се обратно, попадат на ужасяваща гледка. Първо малко предистория за случилото се. Вие сте се срещали вече с пострадалото семейство. Какво точно ви разказаха те? Разказаха ми, че преди около 10 на ден, когато имаше страшна буря в Кюстендил, мълния удря, електрически стълб или табло, не знам точно какво, в близост до къщата и съответно цялата къща пламва. Високо в гората е трудно проходимо, пожарните не са могли да стигнат на време, така че за съжаление изгоряло всичко цялата къща, целият обор с животни, около 60 животни са. Мъртвите реално животни, а яренца, 5 кучета, страшна гледка. Каква е кампанията, която организирате и вие лично защо решихте да се включите в тази инициатива? Имаме направена страничка във Facebook Кюстендил помага. Това е първата продуси такава страничка сега, в която ще може да се помага не само на Иван и на Блага, а по принцип, ако има някакви други нуждаещи се. Помагаме, защото трябва да има хора, които да си помагат. Трябва да сме съпричастни. За страховка нито здраве няма, нито от нещастия. Реално семейството е възрастно, няма как да си направят за страховка, примерно, на... или дори не са се сетили за такова нещо. Така че, каквото може, ще помагаме. Имаме хора, които помагат, имаме дарения направени до момента, като кухня с печка и хладилник, спалня с гардероб, някой обещал керамиди. Така че надявам се да се включат повече хора. Дори не само със средства, и с материали строителни. Първото нещо, което направиха доброволците с помощта на община Кюстендил, беше почистване на терена. Вече има и открита дарителска сметка, по която ще могат да се превеждат средства. В събота се почисти терена до някъде. Мисля, че има още малко да се поправят нещата. На първо време дядо Иван иска да направи навес, за да може да прибира там останалите животни, да не се лутат по гората. И след това вече ще вземаме с къщата. Ще трябва да дойде, може би, някой строител да погледне, да види, да прецени до каква степен може да се ремонтира и дали не трябва по принцип да се направи нещо ново. Още е рано да се каже точно как ще станат нещата. Информация имате ли къде са подслонени хората в момента, къде живеят? Да, живеят в село Сокошница при свои близки, така че за момента има къде да живеят. Организаторите на благотворителната кампания благодариха на всички отзовари се до момента и изказаха своята надежда, че обединявайки се, заедно ще се справим, защото Кюстендил помага.